В най-новите си периоди Института по аграрна икономика към Селскостопанска академия настройва своите научни хоризонти върху основата на фундаменталните знания наистина, но в същото време в перспективата на новите предизвикателства за българското земеделие и селските райони. А те се отнасят за производителността, за конкурентноспособността на стопанствата, за стоковите пазари, устойчивостта на хранителната верига и в крайна сметка доходността. Институтът работи по планови проекти към ССА, общо 4 през 23-та, 2 от които завърши, но и към много приложени проекти към фонд научни изследвания. Учените развиват активна международна дейност с участието си в проекти, в съвместни инициативи, в научни лаборатории. Все повече уроците на практиката са водещи в разработването на нови научни познания и на търсенето на иновативни решения на базата на солидна социална база данни. Института по аграрна икономика в рамките на ОСП, на Зелената сделка, на стратегията от фермата до трапезата и други международни проекти и сътрудничества разработва поставени задачи и анализи, които имат целта да изпреварват, да имат превантивна роля и да помагат на българското земеделие за усъвършенстване на инструментариума на планиране, на управление на аграрните политики. Това откроява научния принос за адаптация и все по-плавен преход към нови изисквания, към развито устойчиво земеделие, стопанство и икономика у нас.